Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Отлагаме транзитните такси за пренос на руски газ от 20 лева, за да влезем в Шенген. Решението е на управляващото мнозинство. Австрия продължава да предлага единствено въздушен Шенген за България и Румъния. Преговорите продължават. София настоява да получи ясна дата за отваряне на сухопътния Шенген. Категорично и двамата сме, и нашите партии, че трябва да имаме ясна дата и за суша. Бюджетът за 2024 година се обсъжда в пленарната зала на първо четене. Дори вещите лица, назначени от съда в Бургас, не могат да установят с точност гласовете за избор на общински съветници в местния парламент. В още от деня, въздушен Шенген, какво предлага Австрия, коментар на Весела Чернева. И още управленски решения и политически ходове. Позиции от Има такъв народ, Тошко Йорданов и Продължаваме промяната Демократична България, Росен Костурков. Здравейте, с новините в 18. Как България приема смекченото австрийско предложение за Шенген за отваряне на границите по въздух? Страната ни ще отложи прилагането на транзитните такси за газа, за да отговори на условия. В същото време политически лидери са категорични, че не може една държава да определя критериите за България от името на всички страни членки на Евросъюза. Страната ни продължава да преговаря. Очаква се премиерът Николай Денков да се срещне с канцлера на Австрия. А днес вътрешният министър Калин Стоянов е в Словакия, където договаря приема в Шенген със свои колеги от Австрия и други европейски страни. Европейската комисия казва, че е доволна от положителното развитие по темата Шенген. Това стана ясно днес от думите на говорител на институцията, след като Виена изпрати в Брюксел предложението си за приемане на България и Румъния в така наречения въздушен Шенген срещу определени условия. Еврокомисията е готова да гарантира необходимата подкрепа, включително финансова, за да се стигне до приемането на двете страни в Шенген. От друга страна, Австрия дори не споменава времеви хоризонт за втората стъпка – приемането на двете страни и по суша, което е далеч по-съществения момент. Решение за това едва ли ще има преди изборите в страната до година през есента. Още от кореспондента ни в Брюксел – Десислава Апостолова. Европейската комисия смята, че има раздвижване по Шенген в положителна посока. Нещата се раздвижват в положителна посока, дискусиите обаче продължават и Европейската комисия е готова да предостави подкрепа, ако това е необходимо. По отношение на изискванията на Австрия, за Европейската комисия защитата на външната граница е ключов приоритет. Нека това да бъде много ясно. И ние ще направим всичко, необходимото за това финансиране да бъде на разположение. Що се отнася до Frontex, агенцията е готова да увеличи своята подкрепа, ако това е необходимо. И нека припомня отново нашата позиция, че България и Румъния са готови за пълно присъединяване към Шенген. Това е нещо, което повтаряме от 2011 година насам. Вътрешният министър на Австрия Герхард Карнер каза днес в Виена, че сега топката е в полето на Еврокомисията. Според него страната му е минала в настъпление, след като една година е чакала да види по-добри резултати в опазването на външните граници на Евросъюза. Има три ясни точки в моето искане, а именно значително засилване и подобряване на защитата на външните граници. Все още това не работи. Контролът по сухопътните граници между България и Румъния трябва да остане. И тези две държави трябва да приемат обратно търсещите убежище, особено тези от Афганистан и Сирия. Австрия иска увеличаване на финансирането за опазване на границата между Турция и България и утрояване на броя на служителите на Frontex от 200 на 600. Друго искане е България да регистрира всички мигранти, особено тези от Афганистан и Сирия, за да могат после да бъдат връщани у нас, ако стигнат Австрия. Според Карнер, предложението сега е на масата и от Брюксел зависи дали Виена ще подкрепи първата стъпка. Приемането на София и Букурещ в така
наречения въздушен Шенген. Това означава отпадане на проверките само по летищата. За Виена в момента пълно приемане въобще не е на дневен ред. Някой ден да, но не сега. Не мисля, че трябва да мислим за втората стъпка преди да сме направили първата. Сега се нуждаем от тази първа малка стъпка за летищата. Това също е важно за икономиката, както те винаги подчертават. Преди окончателната развръзка по сагата Шенген, в следващите дни и Нидерландия трябва да представи позицията си за България. Преговори до последния момент за влизане в Шенген ще води България. Това обяви премиерът Николай Денков. По думите му има текстове и условия, по които и в момента се водят разговори. Вътрешният министър Калин Стоянов води разговори в Словакия. Предстои премиерът в следващите дни да се срещне с канцлера на Австрия. Лидерите на партиите от парламента са категорични, че не трябва Австрия да постави условия, които да ограничават страната ни, без да са посочени ясни срокове за отваряне и на сухопътните граници за Шенген. България продължава да настоява преговорите за членството ни в Шенген да продължат до последния възможен момент. Това коментира пред медиите премиерът Николай Денков и добави, че все още има какво да се предоговори. Съгласен е обаче с позицията на Еврокомисията. Разбира се, че е стъпка в правилната посока, защото до сега, както знаете, Австрия вземаше много категорично мнение. Това, че има промяна в тази позиция, вече дава възможност за преговори. Както и вчера обясних много ясно, някакви специални условия за България ние няма да приемем. Но ако става дума за спазване, по-добро спазване на общите европейски правила, разбира се, че ще ги спазваме. Председателят на парламента Росен Желязков е на позиция, че и в момента очакваме да се присъединим към шенгенското пространство изцяло. И сухопътно, и по въздушен път, защото отговаряме на всички необходими критерии. Не мисля, че една държава членка може да налага каквито и да е условия, защото това означава, че тя говори от името на всички държави членки на Европейския съюз, без да има мандат. Така че аз не мисля, че която и да е държава членка, има мандат и от комисията, и от Европейския парламент, и останалите държави членки да представи условия, които стоят извън изпълнението на критериите за членство в Шенген. Темата коментираха и лидери на политически партии. Трябва да имаме ясна дата и за суша. Това е нещото, което най-най-най касае нашия транспортен бизнес, икономиката и всичко останало. Затова претенциите, които имат, ние ще ги удовлетворяваме със свършена работа, но много ясно искаме да се знае какво се желая от България. То е пълноправно членство. Докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. Като има общи национални приоритети, използваме всичките си сили от всички възможни места, защото на България Шенген е национален приоритет и това беше една от причините реално това правителство да съществува и в момента сме застанали, защото ние не бихме приели отказ в този момент за отговор от Европа. Това е недостатъчно и не трябва да го приемаме. Това е подхвърляне на трохи. Изпълнили сме всички изисквания. Трябва да бъдем приети пълноправно в Шенген. Ние държим българското правителство и мнозинството, което управлява, да вземе много по-твърда позиция и да отстоява български интерес такъв какъвто е. В следващите дни премиерът Денков ще се срещне с австрийския канцлер и темата за членството ни в Шенген отново ще бъде на дневен ред. В същото време отлагаме таксата за пренос на руски газ от 20 лева. Това обявиха управляващите, като по думите на лидера на ГЕРБ, това е предпазна мярка срещу евентуална спънка по пътя на България към Шенген. Ето как темата беше коментирана в парламента. Взехме следното решение, че за таксата, за газовата такса за пренос, ще следваме общия европейски подход. Тази такса не трябва да е едностранна от страна на България, трябва да се работи с Европейската комисия, така че само заедно с всички европейски страни този тип такси могат да бъдат наложени по начин, по който реално да имат ефект върху икономиката и на Руската федерация. Много сме близко до Шенген. Имаме достатъчно аргументи да искаме не само по въздух, но и по суша да имаме ясна формула, дата, час. Така че заедно, не случайно, няколко пъти колегата казва за председатели на комисии, съответно по европейски работи, външна комисия, и ние сме активни в участието, всеки с контактите, които има в Европа, и този шанс не бива да го пропилеме заради таксата. Затова се дърпаме назад, за да вървим по
както вие го нарекохте, европейския подход. За момента ще спряме тази такса, това, което видях и колегите, ние ще го подкрепим, за да дискутираме с Европейската комисия. По темата с Лукойл обсъдихме го с колегите, подкрепяме го. Това, което виждаме през последните седмици, е, че в разговорите с Европейската комисия, че се търсят общо европейски решения. Ако обърнахте внимание, вчера или онзи ден излезе едно съобщение на Европейската комисия, че всяка държава може да спре руския газ без да бъде наказана за това след това. Така че търсим рамка общо европейска, в която да влезе това решение за таксата. И към другите теми от деня. До края на седмицата Здравното министерство очаква становището на Министерския съвет дали да се съобрази с решението на Парламентарната здравна комисия директорът на Пирогов да остане на поста си до приключване на проверките. Здравният министър Христо Хинков днес прие покана от директора на болницата да се срещне с медиците и да обсъдят проблемите на лечебното заведение. Поводът за напрежението е решението на министъра да отстрани директора, тъй като според доклад има сериозни нарушения с проведени обществени поръчки в лечебното заведение. Намираме обща допирна точка и това е Пирогов. Трябва да се запази имиджа на Пирогов. Напълно подкрепям това, което казва доктор Димитров, че такива смени наистина разтрисват Пирогов, но аз, за съжаление, нямам друга опция, освен това, което съм направил. От тук нататък вече, както и той каза, други институции ще решат бъдещето. Професор Хинко си води записки какво и въпросите, които му задаваха колегите в болницата, така че за мен темата е оставена на друг план за решение. Аз продължавам да управлявам болницата с цялата съвест на добър ръководител и смятам да бъде така. Все още ли смятате да го съдите? Значи това са решения, които са изключително от страна на колектива на Пирогов и изключително лични мои решения, които ще могат да бъдат факт, когато компетентните органи излезат с резултати. Разрешаването на кризата с ръководството на Пирогов забави за малко обсъждането на бюджета за 2024 година с още една седмица. Отлагането на решението за това кой да ръководи лечебното заведение съвпадна с днешното гласуване на първо четене на план сметката на държавата. Дебатите в пленарната зала проследи Цветелина Катанска. Добър вечер и в момента продължава дискусията по първото четене на бюджета за 2024 година. Очаквано срещу него възразяват от опозицията БСП за България, Възраждане и Има такъв народ. Основните критики са свързани с това, че приходите са завишени, очаквания растеше прекалено голям, а дългът нараства. Бюджетът беше все пак защитен от финансовия министър Асен Василев, който каза, че разходите са увеличени, за да могат да бъдат увеличени инвестициите. Свои бележки към бюджета даде и представляващия Висшия съдебен съвет Боян Малинчев, който каза, че разходите няма да са достатъчни за заплати на магистратите. Какво още се случи в пленарната зала? Вижте. Бюджета е добре балансиран и насочен основно в две направления – инвестиции и повишаване на доходите. Като цяло има няколко неща, които трябва да се отбележат като икономическа философия, която следва последните няколко години. Едното е, че за да расте българската икономика, трябва да има инвестиции. Но другото изключително важно нещо е, че за да расте българската икономика, трябва да има адекватно заплащане. В предложените параметри от Министерството на финансите ние не се различаваме в приходната част. Различаваме се в разходната част и то съществено. За 2024 година не са предвидени средства във връзка с увеличението на максималния осигурителен доход от 3400 на 3750 лева, които са в размер на 8 274 000 лева. Заложеният икономически растеж от 3,2 е пожелателен и според нас той е трудно изпълним. Подкрепяме увеличението на трансферите в отделните сектори, но къде са реформите? Примерно в областта на здравеопазването. Превеждаме 3 милиарда 252 милиона лева. Много добре. До кога ще бъдат търговски дружества болниците? Възраждане не подкрепя така представения бюджет 2024. Повишаването на доходите трябва да се случва на база икономически растеж, а не на кумулиране на нов дълг.
вървим към сериозно повишаване на нивата на дълг през следващите години. Уважаеми колеги, ние като държава имаме огромен проблем. И той се казва Асен Василев и стои ето там. И проблема е, защото нещата, които той предлага и прави, ги прави, защото вярва, че така е правилно. Това е по-лошото в цялата работа. Той е искрено убеден, че да се харчат пари, които нямаме, е правилно. Откакто Асен Василев е министър на финансите, заплатите нарастаха с 41%, при инфлация 31%, средната пенсия се увеличи с 80%. И това е нова философия на правене на бюджети. Ние имаме нарастване реално на дефицита към БВП с около 2%. Това означава, че на нас не трябва около 30 години, за да стигнем средноевропейските нива на дълг към БВП. Очакванията са бюджетът днес да бъде приет на първо четене, но да бъдат направени промени между двете четения. Това е за сега, колеги. Цвети, благодаря ти за тази информация. Сега отиваме на терена на местната власт. Председателят на ГЕРБ Бойко Борисов поема лично ръководството на структурите на партията в София. Става ясно от съобщение във Фейсбук. На среща в централата е бил представен новият екип на ГЕРБ София, в който 80% от хората са нови. Бойко Борисов е заложил приоритетно на представители на младежи ГЕРБ. Даниела Райчева, кмет на район Нови Искър, вече трети мандат, ще подпомага Борисов работата му с структурите в София. По време на срещата лидерът на ГЕРБ е подчертал, че залага на хъса и енергията на младите хора в партията. БСП няма да води преговори за общо управление с ППДБ в София. Това реши изпълнителното бюро на БСП на обща среща с ръководството на столичната организация. Потвърдено беше и решението на градската организация за председател на столичния общински съвет да бъде подкрепена само Диана Тонова, кандидатурата на БСП за пост. Столичните социалисти ще водят разговори единствено за приоритетите на БСП, които са залегнали в бюджета на София за 2024. Повече от месец след местните избори в Бургас все още се спори коя партия, колко общински съветници трябва да има в местния парламент, въпреки че той вече започна работа. След няколко съдебни заседания решение няма. Днес стана ясно, че делото ще продължи след нова година. Жалбата до съда е от политическата партия Средна европейска класа, на които не достигат 34 гласа за още един общински съветник. Шестима от 11-те вещи лица, които трябваше да проверят резултатите, изненадващо казаха пред съда, че не гарантират за достоверността на изготвената от тях експертиза за вота. Това покачи напрежението по време на съдебното заседание. След заседанието споровете продължиха. Не, напротив, това са официални документи, подписани от вещите лица. Не е логично да се обясняват, да работят 3 седмици и повече заедно, да се обединяват всички около едно и също мнение през цялото време, за да има консенсус, са отваряли нови чували, повторно пак са го отваряли, потретвали се. Изведнъж претърпяха развитие за една нощ. Вярно е, че утрото е по-мъдро от вечерта, нали, ако трябва да говорим, но дали някой ни им помогна да го измъдруват, това е отделен въпрос. Разбира се, че не е имал натиск от политически партии, защото това решение те са го взели късно с нощи и сутринта даже и ние бяхме изненадани, че ще има особено мнение. Шестимата експерти, които изразиха особено мнение, признаха, че не са участвали в броенето на всички бюлетини, но съмнението им за достоверността било провокирано от това, че имало няколко протокола, които са включени в крайния резултат, но никой не се е подписал под тях, че ги е проверил. Ето ги, прословутите протоколи. Ето, вижте, всичко е разписано. Където и да разгърна, всичко е разписано. Административният съд реши да смени изцяло вещите лица и да се назначи нова експертиза, което означава и ново броене на близо 60 000 бюлетини. Внесе се известно съмнение в достоверността на експертизата, което всъщност съда може би преодоля по единствения възможен начин. Заради несъответствията от ОИК подадоха сигнал до прокуратурата, а казуса ще продължи и до година.
Сега към новините от Близкия изток. Хамас заплаши, че няма да освободи заложници, ако палестински затворници не бъдат пуснати от израелските затвори. За сега няма шансове за хуманитарно примирие в ивицата Газа. Посредникът Катар заяви, че ще продължи да оказва натиск върху Израел и Хамас за прекратяване на огъня. В същото време израелският премиер Бенямин Нетаняху съобщи, че десетки бойци на терористичното движение са се предали и описа обстановката като началото на края за Хамас. Боевете в Газа продължават. Израелската армия нареди на цивилните да напуснат центъра на Хан Юнис. Палестинските жертви от началото на войната са над 18 000 души. Загиналите израелски военни са малко над 100. Преговорите за климатичното бъдеще на световната конференция в Дубай навлизат в финалната си права. По-малко от денонощие остава до края на срещата. Генералният секретар на ООН е призовал участниците да намерят компромис по пътя към отказ от изкопаемите горива. Антонио Гутериш поясни, че не очаква краят на тези горива да настъпи едновременно във всички страни, но споразумение в този дух трябва да очертае ролята на развитие на развиващите се страни в този процес. Според наблюдатели в Дубай, лобито на производителите на изкопаеми горива начало с Саудитска Арабия изглежда все по-изолирано. Преговарящите имат шанс точно тук, в Дубай, да започнат нова глава, която наистина дава резултати за хората и планетата. Големите амбиции в областта на климата означават повече работни места, по-силни икономики, по-малко замърсяване, по-добро здраве, сигурна, достъпна, безопасна енергия за всички, чрез революция в енергията от възобновяеми източници, която не изоставя нито една страна или общност. В замяна трябва да приключим с зависимостта си от изкопаемите горива. Да покориш Килиманджаро с трансплантирани сърце и бъбрек. Георги Пеев, първият човек с трансплантации в света, изкачил най-високата точка на планината връх Ухуру, застана пред камерата на БНТ. На 7 декември, малко след 6:30 сутринта, той покори върха с 5895 метра височина. 9 дни и нощи на палатка в планината, дълги преходи в трудни метеорологични условия. Това е само част от пътя на Георги Пеев към Килиманджаро. Тази сутрин той се прибра в Хасково. Ние направихме изкачването късия вариант, 6 дена, от които 4,5 се изкачвахме и 1,5 слизахме. Тръгнахме от 1500-600 метра и така с ходене до 900 и после пак обратно. 48-годишният мъж пое към това предизвикателство, за да покаже, че трансплантираните хора могат да водят пълноценен живот. Той е световен шампион по плуване за трансплантирани. В личен план се чувствам добре, общо взето, така доволен съм, защото успях да го направя. Моята основна цел е да покажа, че трансплантираният човек може да бъде физически активен. Това основното, ще бъда доволен, ако това нещо допринесе да има повече като мене да си повярват, че макар и с трансплантация могат да живеят активно. Само 21 са донорските ситуации у нас от началото на годината. Ние продължаваме да бъдем на дъното в Европа по брой трансплантации на 1 милион население и много хора не дочакват. Диализните центрове са ни пълни с хора на диализа, въпреки че един бъбречно трансплантиране 4 пъти по-евтин за държавата от един диализиран човек. За да получат повече хора шанс, е необходима промяна. От работата на координаторите в донорските центрове, до трансплантационните центрове, до след трансплантационната грижа за пациента и най-вече трябва да се промени мисленето на хората. АПФ има нова цел. Поне 10-15 българи с трансплантирани органи да участват на световното поплуване в Португалия до година. С горещи футболни новини в студиото вече е Илиян Ненев. Здравей, Илиане! Добър вечер, Наде! Сдружението Левски на левскарите поиска прехвърляне на мажоритарния пакет акции от Наско Сираков. Според част от сините фенове, той е финансово зависим от генералния спонсор. Левски се притежава от едно лице, което очевидно е в финансови зависимости от една хазартна компания, която фактически стои на входа и на изхода на Левски. И това според нас очевидно пречи други партньори да участват в един такъв проект. И то е ясно, че не би могло да се случи. Преговаряме с бъдещи наши стратегически партньори, хора и компании, които биха се ангажирали с участие в един съвместен проект.
който те да инвестират средства срещу миноритарни пакети от дела на клуба или просто като спонсори и рекламодатели. Според Димитър Костадинов не е далеч моментът, в който напрежението между част от феновете и Сираков ще ескалира. Ще продължим да правим всичко по силите си, да не се стига до грозни сцени, до неприятни неща, не дай Боже и до жертви, но риска го има. Запомняща се вечер на Българска армия вчера. В последния матч на стадиона преди реконструкцията ЦСКА загуби от Водогорец 0 на 1 пред 18 000 зрители. Сред тях беше Христо Стоичков, чиито емоции взеха връх. Спомени. Толкова са много, че не можах да мигна от емоциите. Българска армия ще живее вечно. Скоро ще я видим напълно нова и прекрасна. Благодаря ти, ЦСКА. Благодаря, че съм частичка от армията. Романтика в последния матч на Българска армия преди реконструкцията. Фенове по дърветата. Пълен стадион. Разплакани лица. Всички те бяха заедно, за да затворят тази славна страница. Армейците загубиха от големия съперник Лудогорец, но в неделя вечер не това беше най-важното. Много по-голяма стойност имаха неукротимите емоции на прага на новия етап в клубната история. Какво за вас е стадион Българска армия? Какво да кажеш? Светиня. ЦСКА е най-успешният клуб в България и е изживял много големи победи. Детронирал е европейските шампиони Аякс, Нотингам Форест и Ливърпул, играл е славни битки с Барселона и Байер Мюнхен. Но заради капацитета на Българска армия тези матчове са се провели на съседния стадион Васил Левски. Последният домакински матч на ЦСКА на стадион Българска армия в този му вид донесе много носталгии и спомени от миналото. Макар че по-голямата част от великите европейски победи на ЦСКА са постигнати на националния стадион Васил Левски, тук също са играни емблематични двубои. Като тази на Байер Леверкузен за купата на УЕФА през 2005-та. ЦСКА играе като равен с равен с немския тим. Центриране! Гол! Гол за ЦСКА! Или срещу Шахтьор Донецк в началото на новия век. Някое заучено положение футболистите на ЦСКА. Пенев! 2 на 0! Или срещу Ювентус през 94-та. Макар че не завършват с успех, са играни още гигантски двубои с Атлетико Мадрид, Милан, Парма и Рома. След последния матч трибуните са спокойни. Изживели всички възможни емоции на този свят в последните 6 десетилетия. В момента изглеждат притихнали, очаквайки новата глава в историята на ЦСКА. Още спортни новини очаквайте в емисията ни малко преди 21 часа. Наде. Така завършваме. Следва още от деня. Довиждане от екипа ни. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.